Много не е добре така, като сме свободни. Аз в принцип искам приятел, ама... Не, Не то в знам. принцип аз искам, обаче такъв да е сериозен, да държи на мене, да ме уважава, да не ме И пренебрегва. да не имаш почихал. И да, най-вече да не имаш Да си почихал. имал собствено мнение. Да, пък такъв няма да намеря скоро. Да. Супер прост. И зато ще ми е по-добре сама. И да, Аз и няма да не се знам. съобразявам с него. И да. Все пак няма да откажа на оферти. То е ясно. Не, бе, то ще има и те момчета за между другото по принцип, ама... Но ясно, че някак. Ама... За някак иначе, да. Да. Това е лято е все пак. Да, то лятото свърши. Няма значение. Ами... Ще се намерим едни момчета, ще ги отракаме. Ти за една година. И... Друго ще кажа ли? Je ne sais pas. Кой да знае. Au revoir. Au revoir.